Здравейте, аз съм Шаро и добре дошли в днешното видео, където ще изтеглим победителите от раздаването за 200 000 абонати. Преди да започнем с теглянето, искам да ви кажа откъде какво ще се печели. От фейсбук страницата победителят ще спечели една моя тениска. След което от инстаграм човекът победител ще спечели дронът и съответно за ютуб остава вуанът. Както ги казах, така и ще започнем с теглянето. Виждате, снимката има 6900 лайка, което значи влизаме тук, пишем 6900 и теглим. Преди да започнем обаче теглянето, искам да пожелая късмет на абсолютно всички и нека видим кой ще бъде днешният победител. Той е под 454 номер. Докато включа харесванията, се наложи да спръки и да видя кой спечели, че забравих. Така че 454, да започваме! Четири човека надолу и стигаме до победителят, съответно четвъртият. Така, едно, две, три, четири. А е ще Мустафа Енкярова, честито ти спечели моя тениска по избор. След като изтеглихме победителят от фейсбук раздаването, сега преминаваме към това от инстаграм. Тук винаги ми е било забавно, понеже изборът с буквичките е много интересен. Сега нека по-точно обясня на хората, които досега не са участвали в инстаграм раздаване, как ще изтегля победителят. В английската азбука има 26 букви, което значи, че влизам в random.org, пише от 1 до 26 и тегля random буквичка. По този начин ще сглобим името на победителя. Понеже предният път имаше хора, които казват, ама моето име е на български, защо го теглиш на английски? а, пичове, името ви няма как да бъде на български. А именно, основното юзернеймче, което сте използвали за своята регистрация, както виждате, няма човек, който да го е написал на български, понеже не може. Задължителният език за юзернейм е английски. А след това, след като си направите регистрация, в името си може да пишете каквото си пожелаете, било то на английски или български, или дори да си добавяте, както аз съм си направил, емоджита. Така, ето че въведох от 1 до 26 тук. Отсреща съм си включил картинка с буквите и нумерация, така че да не се бавя. И нека видим коя ще бъде първата буква. Мале, това е X. Тъй като гледам, ще си изгубя името. След като имаме X, теглим втората буква, която е под номер 18, това е R. Вау! Ами добре, за момента имаме 5 съвпадения. Така, сега, за да улесня финалният избор, просто вземам буквата, която следва след X и R от всяко име и ще изтегля от 1 до 5. Ако има някой, който не разбра какво казах, докато го правя, ще да обяснявам. Съответно, от първият пич, фамилията му завършва Христов, което значи, че буквата под номер 1, която ще бъде поставена, е I. А, вторият пич отново е с същата буква и това не го забелязах, което значи, че петицата я махам. Третият човек отново е с I, пак не го забелязах, така че съкръщаваме буквите до 3. Четвъртият човек обаче в името си има точка, което значи, че под второ място слагам точката. И третото място отново е с I. И от 5 стигнахме до 2. Тъй че, нека видим дали ще бъде човекът с точка, защото ако е той, директно той печели, а ако се падне единичката, трябва да продължим с теглянето. Напрегнат момент, понеже този пич може да грабне дрона, а нека видим дали ще бъде той или някой от другите. Ами, честито! Уау! Християн Илиев е нашият победител, който ще спечели дрончето количка. А сега преминаваме и към последната награда, която е Влана, и тя ще бъде определена от YouTube коментарите. Заредиха всичките 12337 коментара. След като изтеглим и победителят от тук, коментарите под видеото ще бъдат изключени, така че да не може да се записват повече хора. Защото реално това ще бъде безмислено. И така, дойде до последният специален миг за този клип. Нека видим кой ще бъде последният победител. Pro Gamer Hex, вау, дори е включил част от моето име в своето. Честито, Шадоле, напред към 300к абонати. Много лов за те, Пич. И честито, ти току-що си спечели едно доста добро вланче. Беше много напрегнато, хора. А, снимам от 25 минути и 1.12 вечерта. Както казах, или дори вече не помня дали казах, исках да изтегля победителите в самото начало на деня. Честито на всички! Съжалявам ако има разочаровали се, но имаше адски много записани хора и няма как всеки от вас да спечели за жалост. Все пак това не беше нито първото, нито последното раздаване, така че очаквайте още много. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!